Да си отворя едно кафе, че сега ставам. Ау, той кафе без захар, бе. Батка, кажи ми честно, аз хубава ли съм? Ма как, бе? Като икона си. Като те видя направо почвам да се кръстя. Шегувам се, моето момиче. Даже ми приличаш на една френска актриса. Така ли? Коя? Кобилата на Д'Артанян. Аре, изчезвай. Ко си мисля, бе? Като са ме уволнили от телевизията и ще ме спрат. Къде отиваш ти, бе? Нали ще звъна един телефон на татко и всичко ще се случи, бе? Ало, татко! Здрасти! Сине, бе, ти да ми звъниш, трябва да си умрял. Аз мисля, че си загинал някъде по плажовете, тук на морето под някой камън и си умрял с някои манекенки. Направо не съм върху себе си. Не, бе, татко! Уволниха ме, бе, човек! Казах ти, че те ще стане, че те изгонят като диво прасе. Ще ги избият, те с продуценти ли са, режисьори ли са, какви са? Мишки. На майка се метнал калпазан. Баща ти най-отворения в България, значи цяла България манекенките, 3349 жени на живо, а ти разбираш да роделици. Аз колко жени съм плющял, ако са фанат на хоро, те с по средата не могат чуят музиката. Ти ли ми спря клипа на Галена? Мини по-насам. Ало, Алиекспрес ли? Слушай, бе, бежанец. Абе, телевизора ми спря да работи нещо. Няма следи от външни наранявания. И нали е в гаранция? Ми не знам, вървеше на Галена песента и спря. Добре, бе, Кюмюр, що ме караш сега да пиша жалба върху тебе, бе? Моля? Аре, виж, си решите проблема да не решава с вашия. Какво му стана на този телевизор? I'm sorry, Блейк, йок-ток. Ела да го сглобим, бе. Бягай, що убия, бе.